Здравейте! Намираме се пред парламента в Букурещ. Тъй като Комиконът започва в 4 часа, а в момента е някъде около 10, имаме време и да разгледаме града. Заповядайте с нас! Насочваме се към Стария град. Централната университетска библиотека в Стария град е основана през 1895 г. и е кръстена на румънския крал Карол I. През 1989 г., по време на Румънската революция, над 500 000 тома от книгите изгарят в пожар. През 2001 г., след реновиране, сградата придобива днешния си облик. Близо до библиотеката се намира румънският Атенеум, известна концертна зала в центъра на Букурещ. Отворена през 1888 г. Сградата се помещава в филхармонията Джордже Енеско. Тук се провежда и ежегодният музикален фестивал, кръстен на негово име. Румънският Атенеум е символ на румънската култура. Завършваме обиколката на Стария град с едно от най-красивите места в столицата – паркът Чишмиджио. Препоръчваме го на всеки, запътил се към Букурещ. А сега е време да се отправим към основното събитие – фестивала Комикон. Пълното име на фестивала е East European Comic Con, наричан накратко просто Комикон. Днес по цял свят има общо 29 фестивала, наричани с това име. Първоизточникът обаче е американски фестивал, организиран за пръв път през 1970 г. в Сан-Диего. Тогава на него се събират едва 300 души. За сравнение, през 2010 г. броят на посетителите на фестивала надхвърля 100 000 души от цял свят. Но да оставим Сан-Диего и да се върнем в Букурещ. Румънският Комикон е организиран за пръв път през 2013 г. Фестивалът събира на едно място фенове на комикси, на фентази филми и сериали и компютърни игри. Популярна част от фестивала е и косплеер – сценично изкуство, при което хората се обличат и държат като любимия си герой. Тази година румънският Комикон успя да събере 30 000 посетителя от различни държави. Успяхме да се свържем с един от доброволците на фестивала и да вземем кратко интервю. За първа година ли си доброволец? Не, всъщност го правя от 2 години и половина. Харесва ли ти? Определено. Харесва ми факта, че се сприятелявам с много хора на подобен тип евенти. А коя според теб е най-трудната част от това да бъдеш доброволец? Предполагам дългите часове, които прекарваме по събитията. Това са между 12 и 16 часа, но същевременно с това ми доставя удоволствие да правя такива неща с приятелите си. А остава ли ти свободно време да поразгледаш фестивала? О, да, разбира се, намирам време да пообиколя наоколо. Коя е най-хубавата част в това да бъдеш доброволец? Преживяванията на подобни събития. Освен на Комикон съм била доброволец и на спортни събития, и на концерти, като например този на Iron Maiden. Освен това и обичам разнообразието. Значи ще се видим и до година? О, да, определено. Докато провеждахме интервюто, моята колежка Лора се поразходи, за да се запознае с най-запалените участници в събитието, а именно косплеерите. Okay, I found 2 steaming hot girls and I can't wait to ask them. Who are you and what are you cosplaying? Well, I'm Hatsune Miku from Vocaloid and the version is Love is War. I am Alex and I'm cosplaying a gunslinger from Aion. I'm Supergirl from the DC Universe. And you are? I'm Black Cat from Marvel Universe. Guys, I found Batman and this time it's the real Batman. Because I'm Batman. Which is the costume that was hardest for you to make? Okay, his costume or yours? Which was hardest? His one. His costume. Why? Was because he has a lot of details and it was really difficult. Did you make it yourself?
No, somebody made it for us, but My mother. what was difficult about my costume is that she tried to make everything in one piece, so I don't have to put a lot of things on me. So this is why it was more difficult. She has a lot of pieces that come together, but for me it's just one that I just zip it. I guess you watch anime and read manga. Which do you prefer? I don't really watch anime, but my favorite one is The Gray Man and Kill la Kill. Both, but I prefer manga actually because all the action happens faster because I read kind of fast. Watching cartoons. Okay, no anime and manga, guys. I know. Just some anime, a little bit. Okay, do you like to eat kimchi or sushi? Both. Sushi. Yeah, because it's more because it have a lot of vitamin, you know, and okay. Now it was a very how to say. You had a big breakfast? Yeah, a lot of big breakfast, you know, and I'm a little out of my shape, and you know, I need this cape to fly. Oh, so you're going to start flying now all around Gotham? Because my Batmobile is broken and I have to go in the city in this. But what if people say, oh my god, look, it's a bird, it's a plane, it's Batman? Because I'm Batman. Okay, there you have it, folks. Clark is down and Batman loves sushi. Yeah. Видяхме кадри от косплей ревюто, на което косплеерите демонстрират своите умения да се превъплатят в своите герои. Заедно с ревюто, за много от феновете най-впечатляващата част от фестивала остават гостуващите звезди от популярни филми и сериали. Сигурно ще разпознаете актьорът Мано Бенет в следващия клип като кралят на орките Азок от Хобит. Ето и моменти от финалната битка между Азок и Торин Оукъншилд, кралят на джуджетата. За финал сме ви подготвили малка изненада. Интервю с Озрик Чао, канадски актьор, известен с ролята си на пророка Кевин Тран от хитовия сериал Supernatural. Banish all demons off the face of the earth. Lock them away forever. That could be important, right? Closing the gates of hell forever? Yeah, that could be important. So, I'm here with Ozrich Chao at Comic-Con. Anything to say to the camera? Eastern European Comic-Con, actually. I guess it's still a Comic-Con. No, it's my first time in Romania. I'm really excited to be here. I just made the decision that I'm going to join the costume contest tomorrow. And this will be my first time competing in anything in a costume contest. So I'm kind of nervous about it. Is there a person you would like to work with in the future? Someone who inspires you, you would just love to work with that person? Honestly, there's so many. You know, Jared Leto. I think he doesn't get the he works so hard and so well, you know, and just a lot of the stuff he does, you know, I just admired so much. And he does a lot of it on the side, you know, music was his major thing, you know, and he has an incredible band, and he goes into acting, he wins an Oscar, you know, he's just, anything he does, he just seems to do so well. So, you know, I definitely admire his career path and everything he's done so far. Do you have a couple of inspiration words for people, I will include myself in this, who want to be future actors and actresses or are beginner or wannabe, people who want to inspire them to act and not to give up on their dreams?
Yeah, if you want to be an actor, you gotta act. A lot of people think about doing things that they want to do, but at some point you're gonna think about it so much that that's all you do. Think about it and do it, and you're gonna suck at it, and that's fine, right? You have to fail it often and efficiently, and the more you do it, the better you're gonna get. You know, you're going to make a lot of mistakes. You're going to learn from those mistakes, and so it's important to make as many mistakes as you possibly can. And after, you know, a year of making mistakes, you know, you're going to look back and you're going to find yourself way better than you were a year ago. You're going to start laughing at yourself, and this will be true every single year. And the longer you do this, the better you'll get. And at some point, you're going to do it so well that a lot of things that seem so easy to you will seem impossible to other people. And at that point, you'll kind of have an idea of, okay, maybe I'm good enough at this, and you'll just do it, and someone will need help and they ask you because they know, you know, that's your thing. That's it from us, guys. I'm going to leave you to your dying fans. I know they're waiting somewhere outside and are really jealous of me right now. Sorry. And I'll see you next time. Thanks for having me. С това приключваме нашия кратък документален филм на тема фестивала East European Comic Con, състоял се от 8 до 10 май 2015 година в Букурещ, Румъния. Сбогуваме се със страната и се насочваме към България. Ще се видим до година!